да хвана ритама. Дозволете ми да се представя. Аз се казвам академик Аспарух Докурчев и платих партиципация на тендера за същия народ за вас. Иска да изкажа ставовите за македонскиот въпрос, господа и дами, да разреша тази непостоечки состојби и торжества. Разбира се, че нема никакви македонци, бе. Всичко е това, бе. Същото, бе, в тази земја, по която тъмча сега. Като е записал един наш голям поет Николай Йонков Вапцаров во своята песен. Мисля, че я знаете. Тази земја, да хвана ритама. Един, два, един, два. Тази земја по която тъпча сега. Един, два. Тази земја по която тъпча сега. 3 на нощ, един под мишка. Тази земја по която тъпча сега. Един, два. Не се е родил машинец, кой не може да се доили жена. Един, два. Абе, точно с това един, два. Тревожа се с рецитацията, благодаря. Дами и господа, много се тревожа с Македония, бе. Абе, всичките се настравили да вземат нашата хубава Македония. Абе, не даваме, бе! Един, два. Много се тревожа с Македония. Даваме нещо много по-хубавичко. 1000 паспорта, паспортички, на вашите момиченци и момички, един великолепен тираж с хубави кориси, с златни повязбе. Абе, докторска дисертация даваме, академска титула даваме. Дами и господа, молям ви да станете на краката си. Дойде торжественият момент, завинаги с декрета ще разреша македонският въпрос. Аз, академик Аспарух Докурчев, от денес обявувам декрета. От денес няма да тече реката Вардар през Бялото море, ами ще изтича и ще протича през Черното море. Но куцка ще я завърна, бе! И с тази състояние завинаги ще се разреши македонския въпрос. Тра-ла-ла-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла-ла-ла. Един, два. Тра-ла-ла-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла-ла-ла. Един,